Водена медитация за благодарност. Нека започнем, като позиционираме тялото удобно в седнало или легнало положение. Затвори очите. Вдишай дълбоко. Задръж дъха. Издишай. Фокусирай се върху вдишването и издишването. Издишай. Поеми си дълбоко въздух. Дишай бавно. През носа. Издишвай внимателно през устата. Отново вдишваме през носа. Почувствай въздуха, който минава през носа и изпълва дробовете ти. Издишай. Освободи всяко напрежение, заедно с въздуха, който напуска тялото ти. Фокусирай се върху тялото си. Почувствай как олеква и се слива с мебела под теб. Почувствай как леглото или стола те поддържат. В безопасност си. Ти си там, точно където трябва да бъдеш. Сега внимателно насочи ума си към нещо. Само едно малко нещо. Нещо, за което си изключително благодарен. Може да бъде топлината на слънцето върху кожата ти. Звука на гласа на някой, който обичаш. Или просто подаръка да дишаш днес. Дай възможност на благодарността да изпълни сърцето ти. Почувствай как те обзема. Затопля гърдите ти. Визуализирай го като мека златна светлина. Дай възможност на благодарността да се разрасне. Сети се за друг момент или може би човек, който е бил мил с теб, грижовен, любящ. Или за ситуация, която те е направила по-силен или по-силна. Или просто радостта, която изживяваш днес. Почувствай благодарността. Благодарността не е просто мисъл. Тя е чувство. Тя е присъствие.
Тя е знание. Знанието, че в този момент е достатъчно. Че ти си достатъчно и си благодарна за това. Сега нека обърнем тази благодарност към себе си. Помисли си за нещо свързано с теб, което те кара да си благодарен. Може би е твоето устойчиво поведение. Способността ти да обичаш. Коража ти да се бориш с травмата и да се лекуваш. Кажи тихо на себе си: аз съм благодарен за човека, в който се превръща. Аз съм благодарна за любовта, която давам и получавам. Аз съм благодарен за този момент на спокойствие. Поеми последно дълбок дъх и издишай. Представи си това чувство на благодарност да те обгръща и да се затваря около теб, като топла прегръдка. Когато си готова, внимателно размърдай пръстите си, пръстите на краката. Фокусирай се върху усещанията в тялото ти. Усети температурата на стаята. Усети светлината. Бавно отвори очи. И пренеси това усещане на благодарност със себе си.